Здравейте, ютубъри! Аз ви показах първи епизод, как се оцелява първата нощ в Майнкрафт, и днес ще покажа други работи. Това ще бъде една поредица. И така, в миналия епизод сложих стъклото да се пече. Сега ще го извадим от печката. И ето, имаме си готово 4 стъкло. Да приберем дървото и ще си го сложим така, за да виждаме какво става пред нашата къщичка. Ще изляза, за да си взема купчетата. И в днешния епизод ще си направим мина, в която ще намираме руди за факли, защото е много тъмно. И да започвам. Първо, най-важно, трябва да се намери въглища. Вие можете да си направите въглища и от необработено дърво, но е добре вие да си ги намерите, защото иначе... не знам точно. Но е хубаво вие да си ги намерите, а не да си ги правите. Аз мисля, че бях видял навън едни въглища и ще отида да ги проверя. Със сигурност не съм видял въглища, ама нищо. Пак ще отида. Паднах. Тук мисля, че имаше някакви въглища и няма. Няма. Ще трябва да отида до ето там. Не е много наблизо, но нито и надалеч. И в момента съм се запътила. Ще спра видеото, докато намеря въглища. И така, драги зрители, намерих въглищата. И сега ще ги изкопая. Това не трябваше да се вижда. Ето въглищата. Така, в момента ги копая, както виждате. Те ви дават също и от зеленото XP. С него си покачвате левел и ще можете да си направите енчантинг, за да си енчантвате нещата. В този епизод няма да ви показвам как се прави, защото нямам нужните материали. Но когато ги намеря, със сигурност ще ви покажа как се прави Enchanting Table. Така, в по-нататъчните епизоди може и да си направя къща от пръст, защото не мога да живея под земята или от камъни. Ще бъде хубава къща от камъни. Малко така. Сега ще е такова малко тревичка, за да си посея. Но не знам дали ще може да намеря семена. И така. Ето, семенце. Хайде, трева. Още едно. И трябва сега да търся. Искам да си намеря много. Може да си направя фермичка. И сега имам само 5. Но със сигурност в другите епизоди може да събера още. Вече станаха 6, 7. Така. Аз ще си направя още стъкло.
Нека само да обера тази трева. Отивам на нашата къща. Тя е съвсем наблизо. Сега трябва да си направя рекичка. Така, ето така ще бъде тук. Ще е близко до къщата, за да може да си ги събирам, когато трябва. Тук така. Тук това ще бъде до така. Трябва да счупят тези. И така ще ми трябва хое, каквото в момента нямам, но ще направя едно. Така. Тук също ще има. Така. Отивам в момента да си направя едно. Но първо да взема още пясък. Ще ми е нужен 15 въглища. Не са много. Но пак стават за работата, която ще свършат торчове. И така. Добре, така трябваше и да стане. Всъщност не. Както и де. Събирам пръст. Тук ще разчистя това. Кирката няма да хабя, защото трябва да ми остане. Все пак после трябва да копая и ще си направя една друга. И трябва тук да го направя всичкото от камъни без това. Пръст. Или ще го направя от пръст. Не, от камъни. Сега само трябват ми пръчки. После камъни 11 камъка. Не знам дали ще стигнат. И ето лопатата ми свърши. Така, не, защото от пръст е грозно. Щупя с ръка. Така. Шест камъка няма да стигнат. Значи 2, 3, 4, 5, 6. Ей толкова. Повече няма да ми стигнат. Това сега. Да, трябва да си направя. Така. То. Но. Така има. Факли. Сега трябва да... Не. Прибираме така и така. Трябва да си сложим торчовете. Тук няма да го слагам. Не, така. Отивам да го засея. Отивам